Да погледнем пак към улица Шейново. Предполагам, че има интересни сгради с интересна история и на тази улица, както на повечето улици в Варна. За коя сграда, за коя къща може да ни разкажете повече? Всяка къща в момента, с изключение на една-две съвсем нови, заслужава нашето внимание. Нейната история е интересна, но разбира се, те всички не биха могли да бъдат разказани. Аз бих обърнал внимание на номер 5 на улица Шейново, както споменах преди малко. След като турското население на улицата напуснало Варна, голяма част от не особено удобните и малки къщи били срутени и между номер 7 и долният ъгъл на улицата, т.е. левият ъгъл там, където улицата се съединява с булевард Княз Борис, се шибнало едно празно място, на което общината построило едноетажното народно начално училище Княз Борис, като първоначално училище с 4 отделения и с 4 учители. Училището било осветено на 10 октомври 1897 година. Той има така доста голям двор, който всъщност така още може да се забележи, неговите параметри още могат да се видят и през летата било използвано за база на летуващи във Варна деца от други градове. В същия двор, но с вход от към улица Драгоман през 1888 година била изградена и Евангелийската методистка епископална църква на името на доктор Лонг, учредена във Варна много преди освобождението и която си имала голяма група от вярващи. Така по-запознати знаят, че именно доктор Лонг и Петко Славейков са направили един по-съвременен и не толкова архаизиран превод на Библията на български. Контактите на евангелисти от Варненската църква с другите евангелисти по света били доста сериозни и благодарение на тях на 5 юни 1892 година в двора на църквата пристигнала една огромна великолепна камбана, докарана по море от Съединените щати. Камбаната била монтирана и останала в камбанарията си до 1975 година, когато, така от моя гледна точка, един доста некадърен ремонт срути цялата камбанария и камбаната падна долу с един ужасен звук. Аз бях там наблизо, така че имам лично впечатление от това неприятно преживяване. През 1950 година в училището е бил настанен археологическия музей, който останал там до 3 март 1983 година, преди да се премести в ремонтираната сграда на бившата девическа гимназия. По това време, ако се върнем, разбира се, отново в 1897 година, населението на улицата е станало така най-разнообразно. На средата на улицата, например, имало цех за производство на оцет, няколко акта на общината, с които се глобява този цех за лошо качество, аз намерих в Държавен архив. До него малка работилница е имало за сапун, докато пък съвсем в началото на улицата, още през 1890 година била изградена къщата на аптекара Фока, в чийто дом, между другото, била настанена квартира, назначената за общинска акушерка София Гросман, първата завършила образованието си, специално такова образование, в Дербт, Русия. 2 месеца по-късно, пак във връзка с тази къща, поради регулацията на улица Вознесенска, която пък току-що била преименувана на улица Цар Борис, се наложило аптекарът Фока да събори къщата си за своя сметка, да събори също така и купчината по-малки постройки, които стигали почти до средата на Цар Борис и които, между другото, се виждат на някои от почтенските картички от онова време. Сега ще направим един малък скок във времето, когато през 1929 година новите собственици на това място, т.е. десният ъгъл на улица Шейново с булевард Княз Борис, неговите нови собственици Стефка Елисавета Боян и Коста Груеви възложили на архитект Антон Франгя и той проектирал сградата, която сега се намира на номер 1 на улица Шейново. Тя е много, много хубава, има крайно изчистена архитектура, построена е много здраво и според тогавашните изисквания, които са имали общото малко временен характер, има бомбоубежище в мазите си. Ето така било оформен един от ъглите на улица Шейново в пресечката и с Цар Борис. Малко преди това с една великолепна къща, проектирана от архитектор Ростор Манян, на насрещния ъгъл на улицата на номер 2, само през една къща от училището, през 1898 година била изградена къщата на Русе Ексеров, който бил просто кожар, но разработил няколко кожарски работилници на табаханата в началото на Акбаир, т.е. в началото на улица Александър Дякович, преди завоя към полиграфията. Този човек се е замогнал и построил тази великолепна къща. Така по еднакво красив и достоен начин бил оформен и другият край на пресечката. Значи, още преди края на миналия век можем да кажем, че улица Шейново е била една европейска улица. Още не. Въпреки няколкото хубави къщи, улица Шейново се оставала една прашна през лятото и кална през зимата улица, без осветление, без канализация. Всъщност, както повечето улици на Варна от
онова време. Затова обитателите на улицата не се вълнили, когато общината им предложила улицата да бъде павирана по стопански начин и на 25 септември 1902 година специалната комисия, назначена от кмета, приела 2454 метра тротуари по улиците Преславска, Мусала и Шейдово, като сумата за изработката на паважа комисията събрала от собственици на къщи и имоти по тези улици. Малко преди това, на 31 октомври 1900 година, след като изкопал последните камъни от основите на турските казарми, предприемачът Михаил Язаджан изравнил окончателно терена и го предал на общинската комисия, която се съгласила, според приетия план, улица Драгоман да продължи през улица Пиротска, както се казвал тогава булевард Мария Луиза, през изчистеният от предприемача терен и да спре при улица Мария Луиза, както тогава се наричал пък булевард Съборни. От 1900 година и улица Шейново била осветена от газови фенери, за отдаването под наем на които на 3 януари 1900 година Варненския градски общински съвет провел търг. Тогава го спечелили братя Анкови и до 1914 година техните фенерджии редовно вечер осветявали улицата, а сутрин гасали фенерите. Вече 5 години по-късно, на 28 октомври 1905 година, общинските съветници сключили заем от 800 000 лева за железните тръби, които да докарат водата от местността Сууксо и Такекара до чертите на града, както и за доставяне на бандърмски камъни, гранитни блокчета, внесени от Мала Азия за настилането на улица Цар Борис, за шосиране и поставяне на бордюри на улицата 6 септември, Съборна и Войнишка и за бордюрите на улица Шейново, които били поставени тогава. Улицата наистина станала доста по-европейска, когато много от нейните къщи светнали с модерното електрическо осветление. Това станало вече на 14 януари 1914 година, когато била тържествено открита, осветена и пусната в действие първата електроцентрала във Варна с 3-4 цилиндрови мотора дизел, задвижвани с нафта. Любопитно е, може би, да се спомене, че тогава в улиците на Варна светнали 1200 малки и 59 аркови. А какво става с улица Шейново по време на войните? Знаем един много тежък период за целия град и за цялата държава. Да, това е тежък период от историята на България изобщо. Улица Шейново, както и целият град, понася тежко годините на трите войни. През това време нищо не се строи, нищо не става, но пък веднага след войните усиленото строителство продължава и през 1921 година, вече на другия край на улицата, преди адвокатската градинка, където междувременно събитията са изчистили пустачето от джамията, гробището и чешмите, там накрая вдясно Артюн Дермаджиян продава на Ерван Папазян старата си къща и на нейното място Ерван Папазян изгражда тази красива и солидна къща, която познаваме и виждаме в момента. Тя е проектирана от един прекрасен архитект, Манол Йорданов се казва. През 1926 година е била настроена, през 1934 година е купена от заможния търговец Янко Йорданов. Малко преди тази къща, на същия ред, на номер 18, е изградена също толкова впечатляваща и красива къща с голям двор, която ние знаем повече като детска градина Теменушка, ако се не лъжа. Тя е проектирана от архитект Стефан Венедикт Попов и е била собственост на Димитър Радев, един от особено активните секретари на Търговско-индустриалната камера, убит през 1923 година по причини, които така и останали неизвестни. Къщата на номер 14, малко по-надолу, е проектирана също от архитект Стефан Венедикт Попов и представлява едно бижу с солидна архитектура и дълбоки мази, в които естествено има направена механа, която работи доста добре. По същото време бил завършен и строежът на левия ъгъл на улицата, който представлява къща с фурна на първия етаж, която функционирала няколко десетилетия преди да я съборят. Построена била пак в този период и къща на номер 15, собственост на капитан Райчо Иванов, герой от войните, една чиста като архитектура сецесионна къща с тясна фасада, но развита в дълбочина, с много красив двор, с прекрасни мази, с сводести тавани.